Искам да ви благодаря на всички вас, че ни уважихте за този празник и да благодаря и на баба за грижите, които е полагала за нас, за този дом, за това дълголетие, което е. Да й благодаря и да поискам прошка и да й пожелая още дълги години да е жива и здрава. Бабо, прощавай. Здравей. Баба Станки, ще ни кажеш ли нещо и ти сега? Ще кажеш ли нещо на всички тези хора, които са дошли да те поздравят? Няма. Ще ни кажеш ли нещо сега ти? Ще ни кажеш ли нещо? Как стигна тия 100 години? Как си живяла? Как си работила? По-тежка беше работа, но пак добре били. Тъй да по-напред да живеем и ние, както сега вие живеете, младите, се веселите. Еми вие едно време как сте ходили на площада, че имаше сватби, че хора, че Коледа, Великден, по 3 дена играехте на площада. Хубаво беше тогава. Всичко беше хубаво. Като жив човек е млад и здрав, на всичките Цял живот се е трудила. Тя на лекар не ходи, лекарства много рядко употребява. И това я спасява движението и труда. Не можем да се оплачем. Има Всичко с машини работа. двама внуци, 4 правнука и 5 праправнука има. И през зимата майче обича да се пие във винци, а пък през лятото биричка. Преди 2 години купаеше в двора. Сега вече не може. Музиката скрепва. 4 правнука и 5 праправнука.